Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Деница Стефанова. До мен е рапър ISP, който е вечно влюбен, така твърди мълвата, вярно ли е? Първо, здравейте, Music Space TV, честит рожден ден, Деница. Желая ти винаги да станеш толкова красива и просто God bless Bulgarian girl. Какво става, как си? Кажи, израпираш ли нещо на фристайл за подарък? Ами, вчера си сложих персинки, освен да ти кажа колко си красива, само ти ако знаеш, като след планината ти ми ухаеш. И така нататък, светото е и да си го вземеш после. Направихте песен с Таня Паскова, влюбен. Да. Направихте клип всъщност дори. Направихте как готино звучи, на вие ли си говориме? Съвместно, не, няма в момента нежната половинка, ми с нея поговорихме. Еми да, направихме, пак звучи много як, защото всичко наистина го правя благодарение на тези две ръце и на кеша, който ми е в задния джоб. Просто плащаш и нещата се случват, на нея да, признавам, не съм и платил нищо, защото тя нищо не ми поиска. Ако беше поискала, щях да и плата. Ако се налага, една друга готина певица ми обяви 50 бона, аз казах, дори на Андрея не би ги дал. Макар че тя ми е секс символът в България. Доближил се все пак до Пъфа и до Шаги. Винаги съм искал да ги видя и аз на живо. Та, за какво си говорихме? Аз да, за влюбен, за любовта, когато стане банална, какво правим? Махаме бъто. Махаме си говори. Това беше любен дил. Това ли го каза? Е, да, в момента мога да го примитива малко с това пилазин, но продължаваме пак, нормално си говорим. Значи влюбен, моят човек, там тарам, ми направи едно супер готино битче и каза, човек стига правил те квартални домашни записи, нека направим нещо по-глобално. 2012-та сме, брат ми битен, набързо си разсъках текстчето, но реших, че за да стане готино трябва да вкарам и женски вокал. Тогава, преди работех с едно момиче, Дива, ама тя наистина стана много диви и избяга тази дива. Подиве и си хвана пътя, не, в България, не, това е базик. Тя, дивчето си, много як пич. Ей, Дива, здрасти, аз не съм те забравил. Един ден ще се върнеш, знам. А по-време се връща, тук е гадно. В България е гадно. Не са щастливи хората, не са влюбени, като мене. И влядах си във Фейсбука и в чата първата, която видях, беше Таня Паскова. Реших, пратих инструментала, пратих и текста, тя от Варна ми изпрати вокали в студио Бъстър при инженерът Бате Пешо. Смесихме песничката, стана много готина. Един друг познат, Васил Дъскалов, Чугуна, пряко реши да заснеме видеото. Съпортнаха приятелки като Лили Иванова. Не знам защо, като кажа Лили Иванова, винаги правя така. Каква е символиката на Мисс Силикон 2011 в видеоклипа? Каква е символиката? Еми, 98% от мъжете в България, които не са станали хомосексуалисти, биха се влюбили в такава жена.